Здравейте хора, аз съм Ангел и това е един специален клип за една звезда, която вие обожавате, а именно Кристиано Роналдо. Този клип е посветен на неговата история, която трябва задължително да чуете. Предполагам, че доста от вас по големите фенове са чували, но все пак. Роналдо на мен лично ми е много фаворит и доста от нещата, които той прави, изключително ме много ме дразнят, но Роналдо ми е фаворит само за едно нещо. Да не се отказваш от това, което искаш да постигнеш, и това мисля, че би трябвало да се разбира от това, което се чува в неговата история. Затова, абе, нека просто видим неговата история. Кристиано Роналдо е роден в Фуншал, разположен на островите Мадейра, в случай, че не знаете това, между другото. Континентът е част от Португалия и един от островите, перпендикулярни от страната. Така че, да, и също така, ето една снимка на бебешката възраст на Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо е последното дете от три деца, родени в съюза между родителите Мария Долорес Готвач и Хосе Динис Авейро, бивш войник, градинар и китмъж. Като ето и едно от ранните снимки на Роналдо, заедно с майка му и баща му, които тогава са се връщали от католическа църква. Роналдо е израснал заедно с големия си брат Хюго и две големи сестри Елма и Катя. Като последното дете на семейството му, медиите твърдят, че майка му и баща му го глезят много. Тогава Кристиано е могъл да се измъкне без наказание, когато извършил нарушение у дома. Вместо да признава делата си, той се преструвал, че плаче пред родителите си. След това по-големите му брати и сестри Юго, Елма и Катя поемат вината за неговото престъпление. Като ето и една тяхна снимка заедно, в случай, че искате да ги видите, и така нека да продължаваме още с историята на Роналдо. Като момче Роналдо е поставил мечтата си да постигне успех по свой собствен начин. Той получи уникален шанс в живота от по-големия си брат Юго. Може да ви е интересно да знаете, че докато расте, Кристиано никога не е изчерпвал дрехите си. От самото начало Мария Долорес до Сантос, нейният съпруг Хосе Динс, гарантираха, че той получава и носи страхотна колекция от рокли. Използват го, за да засленчат факта, че той е от беден дом. Всички знаят, че само възгласилия се голът е футболен първи милиардер. Интересно е, че CR7, както по-надкратко Кристиано Роналдо, CR7 е по-краткото, всички го знаем това, идва от скромното начало. Семейството на Кристиано Роналдо не е било богато и той е преживял крайна бедност в детството си. Къщата, която е израснал, отразява бедността, пред която е изправено неговото домакинство по това време. Това служи като урок за смирение, който той никога няма да забрави. Поради крайна бедност, семейството му, майка му веднъж заявява пред медиите, че иска да прекрати Роналдо, когато е бременна с него. Част от това решение дойде поради проблема с алкохолизма на съпруга й. Също така страхът да имаш твърде много деца. След като отидоха в болницата, лекарите отказаха да направят аборт, когато искането на Мария Долорес беше отхвърлено. Тя отиде в АОУ, майката на CR7 започна да пие топла бира, тя също бягаше трескаво, надявайки се синът и да умре в корема й. За щастие това не се случи, Кристиано е роден чист и сърдечен. Без съмнение, всеки смята, че Кристиано Роналдо идва от Португалия и някои от нейните острови. Това не е истина. Изследването на Ливърпул върху генеалога на Кристиано Роналдо разкрива факти, които показват, че неговия род или семейни корени се проследяват до прая. На 16 годишна възраст семейството напуска родния си прая, за да оцелее на друг атлантически остров, наречен Мадейра. Тук се ражда следващите три поколения. Ето един от нейните потомци е Кристиано Роналдо.
фаталната коза. Това означава, че Черес 7 има семейния си произход от Западна Африка. Семейството му, разбира се, както преди малко прочетох, са принудени на 16 годишна възраст да напуснат родното си място, за да търсят по-добър живот. Така че Роналдо не идва от Португалия, а само е роден там, но има напълно различни корени. Когато Роналдо беше в училищна възраст, той беше записан в Ескола Басика и Секудария Консавел Зарко, където той започва основното си образование, докато беше младши. Роналдо не се интересуваше много от ученето, даже почти изобщо. Той беше доста по-загрижен в това да придружи баща си до футболния клуб Андория в Фуншал. Тук Хосе Динис Авейро поема втора работа като екипировка. Презрението на Роналдо към училище стана толкова силно, колкото и опасно. Той никога не е бил написал своите домашни нито един път. По-скоро беше по-заед в това да си прави голямата страст към футбола. Но 8 години той подписа за футболна академия на Андория. За да го следи баща му, Хосе Динис Авейро решава да започне работа на пълен работен ден като екипаж в академията. Помагането на сина му да положи солидни основи на кариерата си беше важна роля за Хосе Авейро. Бивш съотборник на Роналдо от детството, Рикардо Сантос, сега треньор на Андориния, си спомня, че е бил прекалено амбициозен и емоционален крехът, докато е бил в Андория, според Рикардо. След като прекарва 2 години в Андория, CR7 продължи да изпробва национал, друга академия на остров Мадейра. Докато играеше там, хората забелязаха, че той има специален талант. Това се вижда ясно от трофеите, отличията, които той е имал, като е спечелил доста за отбора тогава и хората просто са забелязвали огромния му талант, който е имал тогава. Но по това време никой не знаеше, че ще стане най-големият футболист на планетата. Стремеше се да подобри футболните си умения и да спаси родителите си от бедност, Кристиано взе най-голямото решение на младостта си. Той напусна семейството си на Мадейра за Лисабон на 12 годишна възраст. През 97-ма Роналдо отиде на 3-дневен пробен период с Спортинг ЦП, който го подписа срещу такса от 1500 евра, след като издържа изпитанията им. Напускането на родителите и членовете на семейството му не беше лесно решение, тъй като плачеше всеки ден. Всъщност това беше вторият път, когато Роналдо изпълни детския си прякор. Церес Бейби. Съжалявам, но просто Церес Бейби звучи леко смешно. Въпреки самотата, той издържа и продължи да работи усилено. На 14 годишна възраст Роналдо започва да има този луд манталитет, за да се налага да прави обикновеното с футболната топка. Той направи всичко това в името на поддържането на положителната нагласа за преодоляването на самотата от това да бъдеш далеч от семейството. С течение на времето той започна да не харесва идеята за да смесва образованието с футбола. Стремежа си да се съсредоточи изцяло върху играта, Роналдо се примири с майка си да спре да учи, въпреки че е популярен сред учениците в класа си. Бедният Роналдо никога не си е прекарал страхотно с учителите си. Роналдо също така веднъж беше изгонен от училище, след като хвърли стол на учителя си, който според него не го уважи. След изключването му от училище, Роналдо се закле да докаже, че учителят му греши. Той реагира на болките от изгонването, като яде и живее за футбола. По това време той работи върху скоростта и изграждането на прекомерната си скорост. Обаче се смяташе, че е твърде много за неговата крехка възраст.
Прекалената скорост като дете даде на Роналдо много пречупване на тялото, тревожности, какво ли не, и просто за Роналдо беше доста сигурно, че едва ли щеше да може да продължи с футбола. Като Роналдо имаше само един шанс и той беше с операция, като доста се притесняваше и това беше един от най-тежките моменти, като той трябваше да потърси съгласие от родителите си за тази операция. За щастие те се съгласяват и с риск той успява просто да се спаси и така да може да продължи с своята игра. На 16 годишна възраст CR7 решава да се трансформира, като става много амбициозен поради постоянните тежки тренировки. За нова време менеджерът на първи отбор на Спортинг Лаусо Балони му предложи възможност за предсезонна за старшия отбор. Това стана след като той беше впечатлен от дриблинга си. През 2003-та, точно на 12-я ден на август, Роналдо получи шанса да срещне съдбата си. Този ден Спортинг Лисабон и Манчестър Юнайтед имаха предсериозен приятелски матч с Лаусо Балони, избира Роналдо. Знаете ли, че обаче неговия блясък помага на Спортинг да победи Юнайтед с 3-1? С 3-1 срещу Юнайтед. Бившия шеф на Манчестър Юнайтед беше впечатлен от големия талант на Роналдо да може да дриблира и с мощни удари като цяло. И това доста помогна на Роналдо, тъй като просто... Просто заради това го взеха пича. За какво друго? Отначало го взеха за това, защото виждаха, че доста добре може да дриблира и то с доста силни удари. Като в крайна сметка той се присъединява към Юнайтед срещу такса от 12,24 милиона паунда, което го направи най-скъпия тинейджер в историята на английския футбол. 12,24 милиона паунда. Само докато беше тинейджер. Знаехте ли, че Роналдо отначало дори не искал да бъде номер 7? Той е поискал да бъде номер 28, но те са му отказали и са решили, че ще е най-добре да бъде номер 7. И така Роналдо стана CR7. Иначе сега ще е с номер 28. Като начин да заглуши англичаните и някои фенове на Юнайтед, CR7 се зарече да продължи да отбелязва голове за нула време. Той преодоля бариерата от 20 гола за първи път и спечели първата си титла в Висша лига. Като преди това, преди сезона в 2009-2010, CR7 се присъедини към Реал Мадрид за рекордната сума на трансфер от 80 милиона паунда. 94 милиона евро. С кауза за изкупване на 1 милиард евро. Абе, бая са му плащали, а сега в Катар годишна заплата 214 паунда. Абе, той още малко може да купи сигурно и президентски апартамент. Без проблем той е пич. Лос Блансос, той се върна към спечелената му златна топка. Форма, която спечели последователно. Вкарването на 451 пъти в 438 мача. Буквално е вкарал повече пъти, отколкото колкото бяха мачовете. Буквално той надмира мачовете. Той вкара 451 гола само за 438 мача. С множествени трофеи и отличия превърна се Роналдо в самопровъзгласил се футболния козел като цяло. Той спечели повече от една златна топка, докато играеше за отбора на Испания като цяло. Но въпреки това,
още гледа към Меси с неговите 7 златни топки. Тъй че ще има да чака, докато има рекорд за най-много златни топки. Сори, Роналдо. Ами това е като цяло горе-долу историята на Роналдо, от това къде е започнал и до къде е стигнал. Което е наистина невероятно. Но както толкова добри моменти, така и толкова лоши е имал в своя живот. Като един от най-лошите моменти е когато е загубил баща си. Също нали знаете, че тази година почина едно от неговите деца. Той сега трябваше да има новородено бебе, обаче почина на половин година. Което е наистина гадно. Просто няма какво друго да кажа. В смисъл, Роналдо, както много хубави неща са го сполетяли, така е доста лоши. Но въпреки това, той продължава да се бори за семейството и да прави само най-доброто и най-важното. Прави това, което обича. Което е наистина изключително. Като просто вижте, превръщането му от това в наистина невероятен футболист. Но просто докато стане това, наистина животът му е бил доста тежък, като и току-що буквално видяхте. На млади години той буквално трябваше да чистеше постоянно, за да помага на семейството. Което пак е доказателство, че най-добрите легенди, винаги техният живот е бил най-тежък. Затова аз лично, става ли дума за нали, през какво е преминал Роналдо, аз лично много просто много ми харесва това, през което е преминал. Въпреки че не ми харесва в момента какво прави с живота си, или по-скоро с семейството си. Като маниака е сменил около 5 жени и дори отказал отначало да каже коя е майката на Кристиано младши джуниор. Като лично на мен не ми харесва това, че Роналдо има такова его за себе си, просто някой дразни го, веднага го изхвърля. В Саудитска Арабия той на практика нямаше право да пътува с гаджето си, без да са оженили. И той вместо да да й даде пръстен да се оженят, уговори се с правителството че тя ще му бъде като прислужница. Само и само за да не се ожени за нея, а тя толкова време гледа децата му, от нея даже май има деца, доколкото си спомням. И пак не ще. Просто лично мен това най-много ме дразни от Роналдо. Знам сега, че ще почне да ми се нахвърляте, за да защитавате Роналдо. Но признайте си, че не е редно така. Значи, окей, да смени жена, що ми иска, но при положение, че хем тя е до него, хем се харесват, хем се обичат, а той не, баце. Значи аз и, ако искам, ще ти изневерявам, ама това е. Не знам, аз ако лично бях на нейно място, да съм зашли от ваша мая, да съм си тръгнал. Не знам, знам си тя, че ще ми се нахвърлите и ще защитавате Роналдо, но просто е така. Трябва да си признаете сега. Значи няма какво, ма няма онова, няма това. Признайте си. И надявам се това видео да ви харесало и чао!